Добър ден от тераската на бати Сашо. Днеска съм решил да направя ветрила от патладжани. За целта съм си купил няколко патладжана. Нямам и на село, за съжаление, патладжани. Трябваше да купувам. И съм го нарязал, леко го усолих. И както виждате, той си пусна една малко тъмна чурбичка. Сега някой казва, че тя нагарчава. Аз да ви кажа честно, съм правил и без да изцеждам патладжан. И с изцеждани вкуса е един и същ. Но да кажем, че е по-добре да се изцеди. Така, трябва да нарежем и няколко домата. Доматите ги нарязваме на тънко. Ето така. За да може след това да ги вкараме вътре в между патладжаните. Така. Може да махнем това нещо. Покапах покривката. Тези покривки са за един път. Купуват се, използват се и се хвърлят. Много са хубави, да ви кажа. Честно казано, аз не знаех за тях. Оказаха се много удобни. Отгоре са с хартия, отдолу са с найлон. И проблем нямаш. Ползваш си, без да се притесняваш. Колко парчета аз взимах? Едно стик, 40 или колко парчета? 7-8 лева. 20 стотинки излиза едната. И после лесно става. Така. Тези домати уж хубави. Гледайте, приятели. Гледайте какво става. Виждате ли? Ето го и тук леко. Взимам ги за първо качество, смятайте. Няма как да ще отида на село да си взема от хубавото домати на баба и дядо, какво да прави. Трябва да купуваме от тук. Каквото донесат, това купуваме. Така. То направо дърво вътре. Е, розов домат. Най-сладкият, кази ми от него. Добре, дай. Е, това е. Така, сега, няма какво да правим. Това е положението. С тая рецепта трябва да ви кажа, че е много хубава. Перфектна направо. Хубаво се получава, но тя е по принцип лятна рецепта и есенна. Просто защото тогава може да се купите патладжан. Домати има, бе той патладжани съм виждал зимно време, ама нямам доверие да ви кажа честно на тези зимни патладжани. Доматито също. Доматито зимата си е мале мила. Така. Доматито го направихме. Тясна ми е масичката, приятели, заради това малко така се получава. Сега, чесънче. Чесънче. Даже и доста подухва. Ко стана то сос? О, чакай, ще го излия тук. Остава много сос. Без чесън не става. Не, без чесън не. Задължително се слага чесън. И като добавка може да сложим и малко мащерка. Сега то пак е въпрос на вкус. Чесъна няма да го режем на ситно, а го режем е така на едро, на малки филийки. Филийки, защото после по-лесно ще го разположим между патладжана. Така. Това е достатъчно. И да ви кажа, ако ви мързи, направо го слагайте цяло. Но просто малко надува и по-добре е да го кръцнете на две. Поне на две. Пък може и на три. Така. Малките скритки няма да ги режем. Така. И трябва да нарежем и сиренцето, приятели. Но сега малко организация. Така. Трябва да си освободя малко място. Как ще стане той място? Да. Ето е тавичката, в която ще готвим. Айде така да я сложа, че тя широкичка. И патладжаните. Патладжаните са изцедени. Няма какво повече да ги цедим. Колкото толкова. Така. Махаме. Слагаме тук на мястото. И започваме същинската работа. Сега, няма да намазняваме предварително патладжаните, защото много са парзалят доматките и сиренцето. Затова направо преминаваме към подреждането. Но, първо какво трябва да направим?
Първо трябва да отрежем сирнето, защото без него няма да се получи хубавия вкус на нашите ветрила от патладжани. Така, как да го отрежа? Ами, така ще го отрежа надълго. И тънки резенчета. Добре. Даже малко така ще го изместя. Тук трябва да работите финно, без да бързате, защото иначе рискуваме да не станат добре резенчетата. Не е хубаво да са и много дебели. Няма да солим допълнително. Аз ви казах. Така. Не мога да разбера. Оператора ми казва как да реже. И той кога си правил пък ти такива патладжани? Ей, Боже. Така, щупи са малко. Не е проблем. Ето. Така. Като бюджет, забравих да кажа, като бюджет около 10 лева. Какво стана тук? Един силен източен вятър, приятели, една вълна, 2-3 бала. То не че мога да отида на плаж. Сега има много работа. Обаче вкъщи голяма жега. Затова работя на терасата. Е, надявам се да се чувам добре. Така, нещата са добре. Плюс-минус по 1-2 мм допустима разлика. Така, този нож отива насам. Абе, лесна рецепта, да ви кажа, ама не е много лесна. Пак си иска своята. И започваме. Започваме обаче как ще ги разположим тези патладжани. Я да видим. Така, ако ги разположим, да. Добре. Така, и този така. Значи, идеално. Или по-скоро така да ги направим. Май така ще са по-добре. Да. Може би така, да. Така. Започваме с работата. Опа, доматенцата почваме. Така, аз съм ги осолил, казах предварително, затова няма да слагаме сол. Понеже има домати, не домати, то домати има, ами има и сирени, затова не е добре да се слага много сол, ще стане солено. Така, редим и слагаме доматчетата по средата, между две патладжанчета домат, между две патладжанчета домат. Така. Абе, горе-долу, да речем, че един час отнема всичко това нещо. С печенето близо час, горе-долу, два часа са ви нужни за такъв тип рецепта. Обаче пък става много, много хубаво. Аз не правя често тая рецепта, обаче става един път. Така, тук забравих да сложа едно малко доматче. Добре. И виждате как хубаво се подреди, как хубаво стана. Нека да напълним всички домати, за да може после да сложим и сиренето. Сега домати даже може да сложите и повече, зависи кой как обича. Аз мисля, че по един резен домат е идеално, да ви кажа. Супер става, аз преди съм правил. Някой път, като имам повече домати, даже слагаме и тъй отстрани по един домат цял. Супер, супер. Както и да го направите, тая рецепта е една от най-добрите и много, много ефектна. На външен вид искам да кажа. Ако имате гости, без проблеми направете. Тя не се води много постна, да ви кажа, макар че може да я направите и с някакво месо. Някаква шунка, бекон, може да се сложи. Но, честно казано, сега по мой вкус, аз я предпочитам точно по този начин, без месо. Без месо, мисля, че се получава много добре. Така. И ето тук остана още едно. Така. Слагаме и чесънчето. Чесънчето, как ще го разположим? Не, чесънчето ще го сложим накрая, приятели. Точно така. Този вятър. Така, въпросът сега, как ще вземаме сиренето? Е, така го вземаме и го слагаме, обаче те са много големите си.
Аз да взема да ги чупя на две. Тая буца излезе много голяма. Така. Ей, това е. Без да се притесняваме, се слагаме парченцата сирени. Ето така. И не берем никакви ядове. Става нещо върховно. Виж, видите, след час и половина, като се го сготвите, като го направите, после, не става хубаво ли? Как да не става? Всичко става хубаво, когато се вложат усилия и труд, и време, и пари най-вече трябва да има. Но тази рецепта е до 10 лева. Нали ви казвам, не е много скъпо. Не е много скъпо, а много вкусно, хранително. Да, наистина, за някой може да се видят 10 лева много пари, много, ама сега за 4-5 порции са той. Той нещо един човек не може да го изде. Особено те с патладжани, аз днес къде ги взех, бяха малко по-едри. Такива се случиха. То някой път, по принцип, избирайте малко по-малки, да може един патладжан за един човек. Е, тогава е най-добре. Но в случая нямаше такива по-малки патладжанчета и се наложи да взема голям. Така, по същия начин и второто ветрило. Тя баба ми правиш така рецепта. Само че тъй август месец. На село в Добруджата, да ви кажа, август месец ставаха тъй патладжани. Сели сме ни. Даже тя му викаше, баба, синьо домати. Синьо домати. И аз така беше ми интересно, защото и към баба, нали доматите червено? Не. Той е каза синьо домати. Не, каза и патладжан, ама като цяло в Добруджата така някъде му казваха синьо домати. И ето, че сме почти готови. Да не кажах готови, но мисля, че ей, тук отдолу остана едно парченце да досложа. Така, даже за по-лесно ще отрежа, а така, и да не се притеснявам. Един път баба ме изпрати, снимам стара къща, вътре с едно и тако с малко в кухнята, тук като... И тако след си държахме вътре чашки, чини и с две такива вратички. Е, едно време ще на работа. Долу имаше едно бурканче с сол и едно с пудра захар. Защото, нали, пудра захар тогава не се намираше и събирахме от лукума. В лукума имаше тогава много пудра захар. И баба вика, донеси солта. И аз гледам бурканчето бяло, а то било пудра захар. И занесах. Обаче тя тъмън щеш да слага и по едно време се спря. Абе, кажа ти, кой ми носиш? Викам, сол, мамо. Каква сол, като и пудра захар? Кусахме, наистина пудра захар беше. Баба ми вика, щеш да видиш, да едеш, вика, синьо домати с захар. Не. Сладките манджи не ги предпочитам. Веднъж в Париж, като бях, сестра ми ме заведе в един ресторант, японски ресторант. И се поръчахме кюфтенца на скара. Ма и такива малки кюфтенца. Много готини бяха. Да, слагам туи. Слагам чесъна. И аз гладен бях се наточил да ям кюфтенца. И казах, ох, че хубаво така ще се наям сега с печени кюфтенца. Такива хубави изглеждаха. Като ги кусах, майко, сладки. Сладки, като ви казвам, сладки кюфтета, бе. Въобще сол нямаха. А викам, той не става за ядене сладко. И хич са ни 15 евро ли струваше той нещо. Колко струваше? Бая скъпо ми се видя. Много скъпо ми се видя. Не става за ядене. Сладка кайма, хубаво вкусени, направени с черно перче, там с всичко, обаче вместо сол захар. А, викам, как може такова нещо е? Ти с хора, как го идат? Не знам. Не мога да ви кажа, той не е лъжа, казвам ми, ядах кюфтета с захар. И то той остай, ами и хляба сладък. Имаше един хубав хляб, той пък 2 евра, ли, колко беше, и ще им купувахме от него. Ефтиния хляб, като такос с захар. Не знам защо го правят така. Купуват го явно, ядат го сладък хляб. Ми как да ям и към аз си направя манджа, да ям сладък хляб.
неща. Все едно да ям боб с козунак. Абсурд, абсурд. Чакай, че се приказвах. Така, приятели, готови сме, готови сме. И сега отгоре. Отгоре, гледайте. Чакай, че така ми се дояди, че чак вече... Така, извинявам се. Това е малко мащерка. Не много, не се слага много. Ей така, леко отгоре поръсваме. И да се оближиш пръстите, става. Супер става, супер, супер, супер. Така, проблема е, че рецептата не е свършила до тук. Трябва да настържим и кашкавал, но кашкавала трябва да се настържи до готовност. Печем 40 минути, 50, зависи кой как му е печката. И после слагаме настърган кашкавал. Отгоре, леко се запича и става нещо неописуемо, приятели. И най-накрая ще накълцаме и малко магданоси. Какво да правят вятъра лошо? Така, чакай, че се за... Не мога, като приказвам, се забравям. Така, добавяме малко олио. Е така. Той патладжана, да ви кажа, знаете, че носи олио. Пие олио много той. Особено пържения патладжан много, много гълта. Така. Отдолу... какъв е този вятър източния? Дига вълна, ни за риболов става опасти. Майко, как че се солкате. Така, всичко сложихме. Това е, приятели. Това е. Сол не, казахме сол не. Чесън, че всичко. Сега, слагам го да се пече. И след 40 минути настъргвам кашкавала. Ще го дадем кашкавала. Значи сега го слагам да го пека. Удреме и на пауза и се виждаме след малко. Близо час мина и патладжана е готов. Витрилата. Вижте, приятели, какъв еликсир. От парата са такова. Чакаш го звани. Вещо трябва да го настържим кашкавала. Чудно, чудно се получи. Не се слага вода. Достатъчно вода си пуснаха. Аз тук, понеже остана малко място, сложих две доматчета да запълня място. Просто съм взел по-голямата тава и заради това се получи това нещо. Сега почвам да настъргвам кашкавал. Ей така отгоре. Виждате колко хубаво се получава. Може и на лентички да го направите, както ви е по-лесно. Но и настърган си върши работа. Даже на ленти отива много повече кашкавал. Няма да ви стигне. По-добре го настържете, да не отиде цялото парче. Ма както желаете, който желая пък с повече кашкавал, да реже на ленти и да слага. Кой колкото желая. Тук няма дози. Един обича много, един малко, някой въобще хич. Който не обича кашкавал, да не слага. Ух, че се изгорих. Е малко ми неудобно. Виждате, той даже вече направо се стопи. Ех, че хубаво става. И голяма работа. Много хубава рецепта. Казвам ви въобще, значи задължително си направите тази рецепта. Ето е. Сега слагам го за 2 минути само и докато се пече, нямам лъжица, трябва да го полея с лъжица, обаче нямам лъжица. Просто той олио е хубаво да се сложа малко отгоре. Обаче аз забравих. Тук ми помогнаха. Ей, така да стане по-блажничко, да ви кажа. Ми, то е, но ли е? Ми, нищо ли е? Ей, така може да сложите малко от мазнинката, от соса. И да видите тогава манджа. Вкус, красота, външен вид и всичко. Хляб, чесън. Да. Даже ако ви се види малко този кашкавал, да ви кажа честно, може да настържите и още малко. Аз го сложих, той се стопи, сега ми се видя малко. Ето, още малко. Е, то става той направо бомба, енергийна бомба. Идеална в храна. Храна за ценители. Е, той е манджа. Ще ми дава да ям сладки кюфтета. Срамота.
кайма с захар. Абсурд! Ей, ту е! Айде сега толкова! А така! А така! Сега, докато се запича, слагам го да се запиче и веднага накълцвам магданоза. Веднага накълцвам магданоза. Добре, не чакай, че сложа малко така за красота, а останалия ще го накълцам. Ей, така може. Ей, така. Ето, слагам го веднага. За секунди е готов, приятели, за секунди. Само да не теч горе малко назад, назад. Отварям. Ех, че ти жеше, но се не види. И слагам. Слагам на горното малко. Така. И само да кажа, искам да попитам, който е пътувал за Пловдив, по кой път да мина. Аз от Варна пътувам. Ще почуваме няколко дена. И ми казаха, че единия път бил много лош. Чакало се, задръстване имало с някакви светофари. Честно да ви кажа, ако някой знае, нека да каже в коментарите откъде да мине човек от Варна за Пловдив, за да няма чакани и проблеми. Защото разбрах, че имало ремонти на няколко места и ставало много бавно. Светвал светофар, половин час насам, след това и половин час натам, нещо такова. Много бавно ставало. Много моля, който знае да ми каже. Сега, накълцваме магданоза, който ще го аранжираме самото ястие непосредствено след като го извадим. Но само секунда. Ето, ето тук ще го взема, ще го накълцваме и тук. Чакай да махна. Аз той го махнах да не пречи. То трябва да стои долу. Но сега понеже така. Накълцвам ситно магданоза. Тук сега малко ще импровизираме така странично снимане. Чакай да накълцаме пръстите, че тогава ще видите. Така. Еми, сезон на отпуските. Сега всеки човек иска да отиде някъде. Ние знаете, нали, който и от морето пък търси да отиде някъде, тъй малко на планина, малко да смени въздуха морския. Останалите хора пък идват тук. Е така е, няма. За пътя ми зора на мен да знам откъде да мина, че ми се чака по задръстване, приятели. Сякак мога да мина от там, дет няма. Нали, ма пък нямам информация, честно казано, точна. Сега те, знаете, ремонтите почват, свършват, някъде почват нови. И така. Е, така даже може. И така, и така, и така, и така. И сме готови. Готови сме с нашите чудни витрила. Посрещнете гости, посрещнете приятели, посрещнете който и да е страшна гостба е, приятели. Нямам думи. Магданозица, който желай, може да дослужи. Сега, я да видим какво се случва тук с нашия патладжан. Дали да открехна малко? Я. Да, идеално се е запекал. Да, няма да го печем повече. Кашкавала не била да изгаря, приятели. Сега, вадя го и го аранжирам с магданоза. Че топло да си готва, че не е лесна работа, кич. Ето го. Идеален. О! Запецна нещо. За първи път ми се случва такова нещо. Да ми запецне. Ето го, виждате загара. Приятен загар. Ето го, тук. Няма нужда да го изгарям и кашкавала като изгори, ще се получи обратен ефект. И сега взимаме прясно накълцания магданоз и леко посипваме отгоре. Еха! Ей, това е късота, приятели. Червено, зелено, бяло, нашето знаме. Нашата храна, нещо хубаво. Нещо качествено. Ето това е. Един път храна. Много моля, направите си такова ядене. Значи почти съм убеден на 1000%, че от 100 човека 100 ще го харесат. Така си мисля аз. Така. И като направите, пишете как е станало, дали сте доволни. Аз така го правя сега. Вие може да сложите, казах, и меса и разни други неща, но за мен това е. Това е еликсира. Това е нещо по-хубаво, той няма. Ето вижте какво става, приятели. Няма да дегустирам, защото просто е вряло и не е удобно. Обаче забележете. Мазнинка. Той има и малко сос, да ви кажа. Много сос пуснаха, защото сложих и две доматите. Аз после като го сложих, викам, то тук остана празно място и затова сложих и две доматянца.
Това е, приятели, моята рецепта за ветрила от патладжани. Направете, ще останете доволни. Нещо ароматно, вкусно, тук направо вече не е издържан. А вие, докато го правите, не забравяйте да се абонирате за канала. Чукнете един лайк за бат Сашо. Ударете камбанката и споделяйте видеята, приятели. Споделяйте ги там, където можете, насякъде, за да могат да се разпространяват тези хубави храни, качествени храни и много вкусни. Така, това е. Чао!